да стигам до диалога. Жутката пещерняк ще открия огън. Да не идваме да събираме штори, като се разаха уши нямаше трап звезди. Питам се що ли, това до всички актьори. Излез сега играе смешник, има много роли, но никой ти не е изкарал дори за едно роли. Иначе знам кой би ги говори. Ще запаля врата и нямам предвид свински параджони. Нещо зажлъча, мама деба, лабе меба топалка. Следва с аеродинамика на стар дифендер. Муцуната ти става мека, както и тона ти. По неволя си wannabe, много теги, много ги е бал газа. Ако му монтираш един задвратник, ще му падне носа. Дадено са го покрили, мама и тата са отдън да гледат беги рапер да флексва. Това е бедността. Някой пак звъни ми, пак искат да падат кити. Почвам да се чувствам като Исус, очен на храна всички. Макси микси, давам ли си хляб на рибки, 15 годинки, разпространител на аудио наркотици. Присъдата, моите хора ме обожават чики. Лежа сега, включи масаж с цици, само стана да стана богат ловнар. Лайнал Ричи, момчето няма грижи, няма ядки, но нагацан от тия катерици. Не дай ме капа маци, писи, само ще си правим снимки. Готов да изчиста твоята плейлиста от паразити. Класика, но не като пак и биги. Подкорно трайт, но с нагли рими. Агресивни фаворити, класни ритми, по които натъпвам тъпите им лица. Техници, чак се прав, че ми се движи кръка, моби вика да спра. Спокойно, рато биги. Чак пък тука сме, кажи им да изчакат. Имаме причини, стига си ме питал, ще ти кажа в трезори и в новините. Влия с вратата, пинена във вака на врати, паркира на етажа. Или всичко, или нищо, или обичам ви на здраве. Ще се видиме на Видовден, на видно сливо бе. Нищо продължаваме да искаме. Синджираше пострада, цветовете ще сменим на водопада. Свитушката лада, знаеш как тия куки от среден пол не спират да ме дразнят. Ще ме накараш да си изгубя ума, аз друго нямам и ще избухне война. Ако изгубя това, вече не губа като бубе го пак. Не ме ни вие, че съм убе го пак. Ще ме накараш да си изгубя ума, аз друго нямам и ще избухне война. Ако изгубя това, вече не губа като бубе жена. Не ме вие, че съм убе жена. Един въпрос към тебе, да слушаш. Най-добрият тук кой е дол човек. Защо те питам като се спорт да е жокер. Всички спориме кой го играе по-добре, но само за един от всички е невъзможно да е номер 2. Да, вече отводните и топ от 2. Рапери, шмапери, кой къде? Епопеята ви свърши, мога да си одите. Ще ме накара да си изгубя ума, аз го нямам и ще избърва на война. Ако изгубя това, вече не губа като бубе го пак. На мен и биеш, че съм убе го пак. Ще ме накараш да си изгубя ума, аз друго нямам и ще избухне война. Ако изгубя това, вече не губа като бубе жена. На мен и биеш, че съм убе жена. Аз съм по-скоро в кръга мисълта, по-скоро в кръга на шегата. Мишена за смеха и жестокостта на тълпата. Като квазимода на деня на глупака. Дори да се спъна да падна, да сгъна да садна. Моите са заклятници ме държат на водата. Винаги съм вътре в играта. Дрик го пускам в устата и като реша обръщам и изкъртвам назад. Злачето е в елемента си, да не дърпа дракона за опачката. Фентази. Всеки момент ще запали лудио, като Андрей Слабаков в ТВ студио. Всичко, което изкарваме, жега случето и през Гучи цаца, нещо се права на тега. Аз така си ви гледам под натежавата бебе. Ти момчета, да, ти момчета са екстра. Сета. В БМВ без покрив съм шапка на Тойота. В ММА и зала в средата правим йога. В ток-шоу с Крум Сабо в лафа за живота. Още не съм почнал да тупам кока. Оха, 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 оха. В БМВ без покрив съм шапка на Тойота. Още не съм почнал да... Какво? В БМВ без покрив съм шапка на Тойота. В ММА и зала в средата правим йога. В ток-шоу с Крум Сабо в лафа за живота. Още не съм почнал да тупам кока. Оха, семуа, пак съм тук да говорим за Ренуар и да ви чете морал, пички, облечете се по-голи сте от менуар. Не ме гледате, че съм на сцената по пенюар. Късам с кучката под дъжда, филма е нуар. Не оставам спомен в нея, направо целия мемуар. Как съм Елиза Глеге, прав очите като леопард. Толкова вземам трапеца на Крис Бенуар. Политически некоректно, да дойде тот от скандал с някакъв се не е рап. Качествено каже се квази не обаче сме знам, че баща ти е взел, има неща от тия шкафове. Гледам те, както гледам някой където слуша МБТ и не е дете. Пате, колкото искате си вервайте, шмян ако нещо ме изнервите. Сеш се БМВ без покрив съм шапка на Тойота. В
ММА и заебо заредата правим йога. В ток-шоу с Крум са в лафа за живот. Още не съм почва да дупам кога. В БМВ без покри съм шапка на Тойота. В ММА и заебо заредата правим йога. В ток-шоу с Крум са в лафа за живота. Още не съм почва да дупам кога. За мен схемата е разгадана отдавна тия. Гледат туториали как да се забавляват. Аз съм момчето, избило тавана от таванта. Как е флекше дори за ебането си платят. Денотер вечер в дискотеката, да стане проблема, брат. Искам да си скарам целия яд на некой непознат. Ще натиска всеки ден на бач, работата обтегната, вътета седми. Твоята компания е купена, моята не. Не се ебал пред на паркинга да ме потъмне. Няма по-голем цар, планеца петка, пияно, наргиле, бар с 1000 човека. Чантата Гучи и златния Райбан. Май съм Марджела, ей брат, роден съм успял и за мен това е успеха. Човек прави какво ли не, само дам да не. Сам. БМВ без погриш съм шапка на Тойота. В ММА и заебо средата правим йога. В ток-шоу с Крум са в лафа за живот. Още не съм почвал да тупам кока. Оха, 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 оха. В БМВ без погриш съм шапка на Тойота. Дълго в обединяване и няма и обедняване. Свикнали с нямане и нямане. Свикнали са се помпат на една помощна гума. Свикнали са да заграбат лъжицата преди да издуха цялата супа. Ветер на устата се някой треш шука на додука. Ниски доходи, високо кръвно. Притъкум с дълбоко гърло. Само виж как растем, всеки вика дайте, всеки тича стата. Ама и в това ритуал индивидуален. Залитаме в главите си там, ако имаш приятел. Радвай се, за че те видя как сме. Ще те види какво ста, ще те види по-смел. Радвай се, да те види по-зрял. Да те види по-зрял, да те види по-цял. По-добре съм, доверих се на процес. Една отговорния се съм кол-център. Спрях да се тробя, това ми помогна, но не заради салатата и спорта ни вяра да Бога. Къде ме съди, успях да надмогна страх и тегоба. Стреци скръпи, разбрах как да спеля победи и поражения. Не е три глътки, обаче така че да ме храни. Само надеждата ми нищо, освен моят мивка да не презъби. Рекламата с двете дъвки, след за винаги. Потупвам се по работа, като гимнастик селта. Разочарован, че с екипа ми сме денадминати. А едва сега почваме разходка, като в оная книга на Стивън Кинг. Разсъждавам на плана. Някой дни всяки само това правят, дразни ме само как искаме каквото нямаме и това ни върти. Пожелаваме си нещо друго и горим. Може би има нещо общо с траекторията ни в космоса, с кръговрата живот и смърт. Може би омегоцен кръг, може би целта да спреш да правиш обиколки като пълък. Ти си правиш късмета, като сгънато лище между корите на баница, на което пише ЧНГ и се отправи сам. Затова няма да го говоря отново. Да се вкарвам пак нещо, къде ме дразни, като половер на гол. Се ядосвам изобщо, безпредметно, NFT. Помагаше, но не е част от мен, леко плат, слепенки. Всеки бит за мен е бит и съм тук, ако те боли. Но зарастват най-добре сами. Само виж как растем, всеки вика дайте, всеки тича става цел. Ама и в това ритуал индивидуален. Сам бъди си приятел, който радва се да те види как сме, да те види какво става, да те види по-смел. Да се видиш по-зрял, по-спял, по-цял. Секси. Няма да утеша пребаните си обещания с още обещания. По-скоро е време за обещетения в мълчание. Не съм аз на ранение, да и аз съм, дено е без значение. Сега, след като вече сме тук, сега, след като вече сме тук, сега, след като вече сме тук, сега, след като вече сме тук. Сега явно съм 22 карата, защото не мога ви са на толкова много хора. Какво говоря? Едва една шепа с едно ги побирам в покебола. Моя воля днеска год, молт утре червен код от тревога. Уроци от уютен дом, опора срещу уроци долу пред блока. Някой пак трошил бутилки в коридора, невинност е босонога. За мене може да се измоли прошка, но какво такова?
Няма да отдъша пребаните си обещания, ако още веднъж обещая. Нищо не отива, добри намерения по пътя към ада стълва за рая. Няма да потуши изгорели доверия, с бензин в устата да наплюя пожара. Добри намерения, еднакво потъпкани по пътя към ада или по стълба за рая. Има помощ, само я поискай. Звучи като много тъпа шегичка. В София бързо разбираше нездравословно да си наивник. За всички тия шерифи, старифи станахме цифра недоверчиви. Грабили, като не видели с широко отворени очи като Стиви. Дилъри, певици, зализани цивилки, предателства, интриги, като в Турска сапунка, но пълна с мърсоти, пълна с наркотици. И все още слушай, искам да сторя добро за теб и единствено от обич, но искаш ли да го отклониш? Разбира се, че можеш. Реших да съм в мир, миналото винаги ще ни тормози. Повтарях си молитви невъзможни, тип само на чисто започват. Че няма как, готов капка по капка да дълбая камъка. Затова няма да отдъша бреваните си обещания, ако още веднъж обещая. Нищо не излиза от добри намерения, еднакво потъпкани по пътя към ада или по стълба за рая. Няма да потуша изгорели доверия, с бензин в устата да наплюя пожара. Добри намерения, еднакво потъпкани по пътя към ада или по стълба за рая, или по стълба за рая. По пътя към ада или по стълба за рая. По пътя към ада или по стълба за рая. По пътя към ада или по стълба за рая. По пътя към ада или по стълба за рая. По пътя към ада или по стълба за рая. По пътя към ада или по стълба за рая. По пътя към ада или по стълба за рая. Много гадно пребах обаче. Много гадно пребах. Може би е немислимо, може би не трябва да го оставяме така. Ти се Чек. Толкова просто е. Ще ти кажа, че така ми идва от сърце. Всеки си изрича тревогите, но не всеки е дълго смел. Благодаря за всичките случайни страстите. Сега съм дай параче, спря хляба и ми трябва за особено. Ако това, което правя, ти носи щастие, нещо ще стана богат. Искам да знае, ако си наш човек. Плюс, че за много получени от мен подаръци. Съм дал пари, вак ти нормална. Ти следи са платени не от хората, от компаниите. Каква музика, бате, продават им чипсовете и цигарите. Спете по-спокойно, сега като го знаете. Как нема съм горд, че публиката ми не е КТБ. Готови за участие, те викат участията. Шаха-ха, щеше да яко да участвам насам натам. Но то колектив е малък и почти всичко си го прави сам. Така да аз си знам, некви чики те харесат около мен. Им се струва, че им се интересувам от животите. На то тап е закъснял урок за мен. Трябваше да се отделя от океане в време. Не е късно да започна да бъда на тъпата си вода, на висота. Жлъчката е идол, говорят за мен глупости, нищо няма промъцат на живо. Никой не ме пипал за нещата, които казах. 100% за тях съм, на момчето е заплака. Некви глупаци едва срещу мене джаб, като с мене който трябва. Достават съобщения след сигнал, защото чао. Добре ми е да седете си в периферията. Добре ви е да последния бюро не само преди следващия. Добре ви е да добре ви е да точно по детския ти поет по валевията. Добре ви е да седете си в периферията. Добре ви е да последния бюро не само преди следващия. Добре ви е да точно по детския ти поет по